Дами и господа, тази песен е специално направена от Наталия за Ники Играча и Никол, принцесата от Полша, които поздравяват хората силни на думи и слаби на дела. Айде, мишки! Борисов Продакшън! Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Ляв, десен и от Ники ще си отнесен. Не се бавай с него, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Ники на интересен, да не падат съби като листа на есен. Пазете се от Ники, влезне ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Борисов Продакшън! Всеки знае и говори за Никол с респект. Добра е, но и лоша, така е до днес. Не се закачайте с Никол, да не ви пердаши, да не ревете пред майките ваши. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробва срещу Никол, хайде ела. Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Мафиоти, тарикати и джамбази, всяка мишка на Никол в краката лази. Боксове, ножове и пистолети, по Никол сте полудели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете ги още и ще има шамари. Копелета долни от нас на страна, да не ви накажем рязко в нощта. Ники Играча и Никол, принцесата от Полша, ви казват да не се закачате с тях.